Здравейте, аз съм Дарин Ангелов. Напоследък започнах да усещам дискомфорт в коляното си. Усещам болка от време на време и много започнах да ограничавам движенията ми. Затова днес съм тук в Център за кинезитерапия и рехабилитация Office Therapy, за да разбера как мога да си помогна и да вземем да го оправим. Здравейте, ваш ред е. Това, което ще направим сега с вас е първо функционално изследване, за да сме по-сигурни какъв точно е проблема, за да може след това да назначим и съответните процедури. Започваме с функционално изследване първо на връзковия апарат на коляното, след това ще преминем към изследване и на опорно-двигателния при мускулите. Така, усеща ли се болка? Не. Добре. Разбрах, че съм го претоварил, но за щастие сме го хванали на време. Сцената не прощава на никого. Добре, така, усеща ли се болката? Не. Честно казано, не очаквах, че само от една процедура ще почувствам облегчение, но болката почти изчезна и наистина с тези упражнения чувствам коляното си много по-стабилно. Важно нещо. Не чакай последния момент. Довери се на професионалистите и си запиши час. Върни движението в тялото си. Аз го направих и сега ми е супер.